Любимата ми техника за декориране върху маникюр е акварелът. И ако ме следите, виждате, че от време на време качвам видеа с декорации с акварел стъпка по стъпка, вследствие на което получавам много запитвания. Каква трябва да е точно подготовката на повърхността преди да рисуваме с акварел, защото е специфично. Не може директно върху гел лака или върху топът да рисуваме. Понеже нямам възможност да отговоря на всеки по-отделно, правя това видео и ще ви покажа стъпка по стъпка каква е подготовката. Надявам се, че няма да изпусна нещо и ще отговоря на всичките ви въпроси. Нанасяме си основен цвят. Колкото по-светъл и неутрален е цвета, толкова повече ще изпъква рисунката. А сега, преди да ви покажа правилния начин, искам да ви покажа какво ще стане, ако рисуваме върху лъскав топ. Нанасям лъскавия топ, полимеризирам, взимам си цвят и ето, нищо не се получава. Лъскавата повърхност отблъсква пигмента. И ето го решението матов топ. Нанасяте матов топ, полимеризирате и повърхността почва да попива всяка капчица пигмент. И вижте колко бързо и лесно ще направя тази розичка. Идеята на акварел е да се рисува с повече вода, така че повърхността трябва да е леко матова, леко грапава и да попива. Ако сте забелязвали, хартията, върху която се рисува с акварел, винаги е доста грапава. Точно поради тази причина. За да се получи добре, е хубаво да имате и акварелна четка, също така да използвате висококачествени пигменти, бои, за да може да се насища цвета. И ето така, между другото, докато си говорим, розичката е готова. Препоръчвам да се сложи 2 пъти топ, ако е слепкав слой, по-добре, за да се запечати хубаво рисунката. Ще се радвам в коментари да качите и ваши произведения, дори да не са с акварел, и да споделите кои са ви любимите техники за декориране.